841 човека всяка година у нас умират от хепатит С. За да спрем тази тревожна тенденция е важно по-често да говорим за начините, по които се предава вирусът и за мерките, които трябва да вземе всеки, оказал се покусен от коварната болест. Предстои да ви срещна с един от водещите хепатолози у нас, доктор Радин Цонев. Ще ви покажем и единственият у нас апарат, с който се изследва черния дроб. Ако сте имали кръвопреливане преди 1994 година, трябва да се изследвате за хепатит С. С тези думи започва срещата ни с доктор Радин Цонев. Доктор Цонев е специализирал в Холандия и Италия при професор Гуидо Костаманя, член е на Българската и на Европейската асоциации по изучаване на черния дроб. Заварихме го даден на поредния пациент. Още мъничко, ето така. Чудесно! Значи ние си имаме своите проценти. Процентите по принцип са около 3 до 5% за хепатит Б и проценти половина за хепатит С. Но това са проценти. Това са общо взето прогнозни резултати. Така миналата година сред медиите, мисля, че така и не без наше участие на лекарите, на населението, което в момента така е в България, горе-долу изчислихме, че това се пада около 110 000 души за хепатит С, които обаче не знаят. Знаят примерно 7, 8, 900 000 души, толкова колкото лекуваме годишно в България. Останалите 99 или 100 000 души не знаят, че са болни, може би, от хепатит С или ще са поне, ако не друго, носители на вирусът, или пък са преболедували част от тях от хепатит С и той се е самоизчистил, но въпреки това присъстват някакви антитела. Тоест цялата тая популация е около 100 000 души. За хепатит Б, разбира се, популацията е около 300 000, така поне смятаме, но това са хора, които общо взето са определени етноси. Аз самия съм правил скринингови проучвания сред ромско население, там процентът е 10%, което значи наистина в етноса е по-голям шанса. Другият етнос, който е, и съм абсолютно убеден, че е така, макар че там са емпирични, не сме правили съответните проучвания, това е турското население в България, поради свързано с обрязванията в спрямо ритуални процедури, които се извършат като деца. Сега вече тези неща се извършват, наистина ще ме апострофирате в болници, но въпреки всичко остава един субективен фактор. Дали се извършват от ходжата или в болнично заведение, винаги съществува някакъв риск поради инвазивността на въпросната манипулация. И оттам нататък, разбира се, хепатит Б има един хоризонтален начин на предаване на заразяването, като започнем от прибори за хранене, разбира се, сексуалните контакти тук присъстват. Общо взето домакинския начин на предаване, както и вертикалния, при когато майката е болна и при раждане, ако не се знае, че майката е болна, се ражда и заразено дете, независимо от вакцинациите, които съществуват в България. Слава Богу, намаля от 1992 година. Хепатит Б в България много намаля, защото преди беше страшно много, благодарение на вакцинациите. Затова по принцип винаги апелираме. То си влезе в вакцинационния календар, разбира се, това нещо, но ако може и не само в този календар, който е задължителен за там 6-месечното бебе, но и след 10 годишна възраст хората отново да се проследят титъра на антителата и да се вакцинират, защото децата влизат в пубертет и почват да правят любов. Оттам нататък, ако някой е заразен, всички останали се заразяват около него. Това важи и за хората, които са с рискови професии. Това дали ще са лекари, медицински сестри, здравни работници, най-общо казано, медицински лаборанти и така нататък, то това важи и за хора, които са с рискови професии, като надзиратели в затвори, полицаи и така нататък, които се занимават с контингенти, с тези пациенти. Те не са още пациенти, но тази група от хора, които в момента нахлува през южната ни граница и които също не са вакцинирани. Хепатит С протича съвсем безсимптомно, предупреждава доктор Цонев и напомня, че само по кръвен път можем да се заразим с вируса. И затова трябва много да се внимава по същия начин, когато се преливат кръвни продукти, независимо от това дали са, те са обикновено по медицински показания, но
Имаше една група от хора, които бяха основния пул такива заразени, беше до 1992 година. Все пак това е един млад вирус, който за първи път се установи 1989 година. Естествено, при нас диагностиката влезе малко след Европа. 1994 година вече беше поголовно обхванала населението, но 1992 още не знаехме, че съществува вируса, или поне го знаехме, но нямаше как да тези всички кръвни продукти да бъдат прегледани за хепатит. Така че всяко едно, апелирам така към всички хора, всяко едно кръвопреливане, без значение дали се е случило като дете, по повод изгаряне, по повод пътно-транспортно происшествие, по повод раждания при жените, независимо от това кръвопреливане, когато и да е извършено преди 1994 година, следва да бъде проверявана за хепатит С задължително. Защото наистина те казват, това беше много отдавна, но самия факт, че точно е много отдавна, ни кара винаги да се притесняваме, да не би вече да имаме и цироза при такива пациенти. Тя цирозата не боли. Човек си ходи с хепатит С, вирус, той се превръща в след времето, хепатита става на цироза и когато вече дойдат при нас с големите кореми, пълни с течност вътре или пък с раковите заболявания, тогава вече е късно да им помогнем. Вече хепатит С може да се излекува напълно, обяснява доктор Цонев, с новите лекарства, които трябва да влязат от до година по здравна каса. Тогава наистина заболяването вече дори при цироза, хепатит С вируса вече е напълно, можем да кажем, че е напълно лечим. Естествено с много пари, които ще струват много за нас данъкоплатците, разбира се, здравната каса и за държавата. За хепатит Б нещата не седат така, той е като една фуния, в които пациентите влизат, но почти никой не излиза, защото говорим вече за дългосрочно лечение за хепатит Б. Там използвам така горе-долу ние самите лекари казваме, трябва да го вкараме в имунотолерантен стадий, който да няма вирус в кръвта, да поддържа нормални ензими и да си пие хапчетата доживотно. Защото иначе в противен случай, ако не си пие лекарствата, има опасност да се реактивира вируса, с много по-мощна степен да избухне и да се стигне до нежелани последици. Затова там казваме, че лечението е хронично доживотно лечение, както винаги обикновено така обичам да го слагам като сравнение, както при диабет. Лечение има, но то е доживотно. Токсичните хепатити също протичат безсимптомно, става ясно от думите на доктор Цонев. За тях единствено подсказва болката в дясното подребрие, особено когато човек погълне повече алкохол. Но там нещата стават вече сериозни, когато пациентът пожълтее и дойде при нас и когато вече дойде пожълтял в лекарския кабинет, тогава е много късно да му се помогне, защото много често се стига до чернова недостатъчност и болните ги загубваме. Ако нямаме спешна трансплантация как да бъде извършена, тя много трудно се извършва поради големите листи на чакащи и поради това, че не винаги има донорска ситуация просто ние нищо не можем да направим. Независимо от всички усилия, които полагаме за тях, пациентите загиват. И затова много важно е този пациент, който е с такива токсични елементи след запой. Ако успеем да преодолеем тази остра чернова недостатъчност, това е постижение, защото му връщаме шанса за живот. Оттам нататък той трябва да си има една обица, че това му е първо и последно предупреждение, втори такъв шанс едва ли ще има. Уврежданията, които може да нанесе върху черния дроб хепатитът, вече може да се диагностицират чрез най-съвременният метод – фибросканиране. Тук говорим за съвсем различен апарат, който също с метода на ултразвука се определя плътността на черния дроб. Като на практика това нещо може да се извърши изключително лесно. Изключително лесно се възпроизвеждат тук образите и изключително лесно се прави оценката, още докато трае самото изследване при леглото на болния, както казваме. Тоест, определението на плътността или на фиброзната активност в черния дроб, което е една предпоставка за развитието на цироза за бъдещи на ракови заболявания, е именно тук с въпросното изследване. Като разбира се, ние го съпоставяме и не само ние, но така и в целия свят с извършването на черновата биопсия. И тук вече, разбира се, съществуват различни и плюсови и минуси за двете методики. Различни становища има и в медицинските среди. Ако до преди само 4-5 години, преди да се появи въпросните трансиентни еластографии и фиброскеновете, златният стандарт в медицината беше чернодробната биопсия. Една манипулация, която е неприятна за пациента и същевременно изключително много го стресира. Винаги, когато ми предстои да направя така манипулация, аз така гледам да предразположа пациента, да му кажа какво да очаква, защото страшното нещо в един такъв предварително, като му се каже чернодробна биопсия, звучи наистина страшно и пациента страшно се притеснява преди самата манипулация. Винаги така обичам да се изразявам с това, че това е като едно вадене на зъб. Болката е абсолютно същата.
т.е. когато е с упойка, пациентът въобще не усеща и болка. Усложненията са абсолютно същите, като при един мадрец, който трябва да бъде изваден, т.е. да не бива да имат притеснение от самата манипулация. Но въпреки всичко остава неприятното усещане от анестезията, която се прави, неприятното усещане от самото извършване на манипулацията. Да не говорим, че след това пациентите винаги след това усещат някаква болка, поне ден или два, така над диафрагмата. Все за такива едни неща, които се стремим да избягваме, защото на мен не ми е приятно да бода на пациентите черните дробове. Да не говорим за усложненията, които са редки наистина, но все пак ги има. Доктор Цонев споделя, че в България има само един такъв апарат. И ако онкоболните са пътували до Турция, за да получат модерно лечение, чернодробно болните са ходили до Румъния, за да се изследват на подобен уред. Изследването с него става така. Помощта на тези две сонди, както се вижда тук, едната е М-ка, която както се очаква за хора без много наднормено тегло, другата е Хикселка за хора, които са много по-корпулентни. С тях слагаме сондата в междуребрието на пациента и изследваме плътността на черния дроб. Правят се 10 последователни изследвания, като пациент усеща една лека вибрация и нищо повече като странично действие. След като се направят тези 10 изследвания съответно на плътността, тук имаме съответно една честота, която трябва да е над 60% за успех, че е успешно изследването. Естествено, тук наблюдаваме и позицията, в която е поставено това нещо да бъде абсолютно хомогенно надолу от труба, като има някакви противопоказания, това изследване не може да се извърши. Примерно, ако дамата, която иска да си направи изследването, независимо в повод е бременна, няма как да бъде извършена, защото тук има амниотична течност, която около плодната течност, която пречи. Ако пациентът е вече с декомпенсация на цирозата и с асцит, дошъл с големия корем, то е безмислено ние да му правим това изследване, защото ние знаем, че той има цироза. Ехографът ще го покаже всичкото това нещо, както и клиничният преглед, че има асцит и така нататък. Това нещо тогава става излишно. А и самият факт, че има течност, това също променя характеристиката на образа и ще ни даде фалшиво негативен резултат. Другото, което е огнищите образования, разбира се, лезионните дефекти, те са с различна плътност. Говорим вече за неопластично или злокачествено заболяване. Няма смисъл да го използваме апарата там, ще ни даде повече информация. Тук говорим за едни стадии, в които някой казва на някого, че има цироза. Давам го като пример. Някой колега казва, ти имаш цироза, ехографски ти видях така. Общо взето, аз не мога да се закълна, ехографа не ми показва, че той има наистина категорични, доплеровият кръвоток е нормален, има известна така стеатозни промени, разбира се, малко по-груба структура, но никой не знае, и палпираме го, както едно време, това е просто едно разширяване на усета, което още древните гърци, така че черния дроб е твърд, когато е с цироза и с брадвен ръб, така при палпация или при натискане на друба. Но тези елементи ги нямаме. Тогава какво правим? Правим фиброскена, за да му докажем на този пациент, че той няма цироза. Или пък напротив, доказваме, че той има цироза. Тогава, разбира се, може да за пълнота да се стигне от чернодробна биопсия, да се направи оценка на тази цироза или пък просто той да повярва, че наистина има цироза пациента. Другото, което при такива случаи, при такива пациенти наблюдаваме тук, които са с такива чернодробни заболявания, това е определената степен на цирозата или на фиброзната активност. Значи, започваме, тук има не случайно тези таблици, с които се съпоставим спрямо чернодробната биопсия, се започва от нулевия стадий на фиброзата и стига до четвърти стадий на фиброзата, когато вече говорим за F4, това е вече предвестника на цирозата. И при това положение, когато вече видим, че този пациент има цироза, вече можем да му да му препоръчаме и съответното лечение, как да продължи по-нататък лечението при тези пациенти. Попитахме доктор Цонев, всеки ли човек, ако реши, може да се подложи на такова изследване. Значи има хора, които примерно решават, че ще си го направят така самосиндикално. Те са прескочили всички институции, идват долу и казват, тук чух, че в болницата ви има такъв апарат, мога ли да си го направя? Да, долу цената е 150 лева, плаща си го на регистрата, така че тук и му го правим. Като аз междувременно винаги, когато го правя, винаги го разпитвам каква е причина, той се насочи към черния си дроб. Всеки все пак има някаква мотивация. Той не е тръгнал на профилактика, вероятно нещо си има тук под съзнанието, че има някакъв проблем с черния дроб. Това е единият контингент. Другият контингент, които са по здравна каса. За съжаление, понеже е единствен такава в апарата в България, не минава по здравна каса като амбулатория. При пациенти, които обаче лежат в клиниката, имаме такава възможност. Те са
клинична пътека тук с съответно така, да им правим това изследване. По този начин внасяме сигурност в лекаря, който извършва диагностиката, за да бъде наистина всички така правила на изкуството, той да се излезе от тук с спокоен. Лекарът ще си свършил работата и че е поставил диагнозата, пациента също ще има своето спокоение, че е извършено абсолютно всичко за него. И примерно тогава се извършва безплатно цялата тази процедура тук. Казвам безплатно, защото тя се поема от пътеката или поне не изцяло, но ние тук сме си го решили този проблем. Доктор Цонев всеки ден се среща с най-различни човешки съдби и винаги се чувства удовлетворен, когато успял да помогне. И общо взето това, което са някакви такива нали, като лозунги, шаблони, че работи 24 часа в денонощието, 365 дни в годината, тук наистина това нещо си отговаря на действителността. Пристигат тук наистина клетници от цялата страна и ние сме длъжни така да направим всичко от себе си, за да можем да им помогнем. Което зависи от нас. Другото все пак зависи от цялото общество, както сега се надяваме за въпросните лекарства да влезат, които са все пак от, мисля, че веднъж стана дума в едно от вашите предавания, на 70 000 лева излиза един пациент за лечение на С хепатит. Това по някакъв начин трябва да се пребориме всички, за да можем да намалим и честотата на черновите трансплантации. Не, че са много, но по този начин наистина ще намалиме така риск от пациента да стига до трансплантация. Дано да се случат нещата. Добре за пациентите, пък и за вас лекарите. Всеки орган в човешкото тяло е заплашен да пострада от различни заболявания. Важното е да попадем на точният лекар, който да постави вярната диагноза, за да се проведе и правилното лечение. Много хора на моменти усещат сърдечните си удари. Трябва ли да се безпокоим от това? Какво трябва да знаем за аритмията и кога и как се лекува тя, разказва доктор Васил Трайков. Доктор Васил Трайков е началник на отделение по електрофизиология към клиника по кардиология в голяма столична болница. Срещнахме се с него, за да разберем повече за ритъмните нарушения на сърцето и за тяхното лечение. Аритмия само по себе си означава, по дефиниция означава неправилен ритъм. И това е което пациентите усещат: прескачане на сърцето, сърцебиене неправилно или правилно, може да имат и тахикардия, може да имат само ускорено сърцебиене. В зависимост от типа аритмия, но най-често това, което усещат, е ускорен пулс, правилен или не. Често пъти тези пристъпи започват внезапно и спират внезапно. При други пациенти те могат да продължат дълго време, както при тази пациентка, където на практика този епизод е продължил доста месеци, за да достигне до нас. Лечението на ритъмните нарушения чрез катетерна аблация е възможност за напълно излекуване на нарушението, обяснява доктор Трайков. При тази пациентка ние успяхме да прекъснем аритмията и да постигнем, да възстановим нейния нормален ритъм с тази процедура. Това е процедурата катетерна аблация. Това е една лечебна процедура, която позволява да се справим с редица аритмии, да се справим дефинитивно с тях. Катетерната аблация се извършва в ангиографска лаборатория. Тя е метод за лечение на ритъмните и проводни нарушения и е част от електрофизиологичните процедури като цяло, продължава разказа си доктор Трайков. Всяка електрофизиологична процедура на практика включва две части. Диагностична част, при редица аритмия това може да е единствената част, но при повечето случаи успяваме да преминем и към лечебната част, която е катетерната аблация. Сама по себе си тази процедура е инвазивна сърдечно-съдова процедура и налага сърдечна катетеризация с въвеждане на катетери в сърдечните кухини. Това става под рентгенов контрол и именно за това ние използваме, както видяхте, рентгенови лъчи. Нашите катетери, които ние въвеждаме, представляват електроди. Те се въвеждат обикновено през вената, през бедрената вена на кръка и достигат до сърдечните кухини. Те ни позволяват, тъй като са електроди, ни позволяват да записваме електрическата активност в сърцето отвътре, да я анализираме и чрез стимулация да предизвикаме или да изследваме различните типове аритмии, с които ние се занимаваме. Когато поставим диагнозата на базата на сериозни критерии, с които ние разполагаме и те са утвърдени в практиката на електрофизиолога, когато поставим точната диагноза, ние преминаваме към лечебната процедура. Лечебната процедура на практика става на същия етап. В повечето случаи един от катетерите, които вече сме въвели,
Той се нарича аблационен катетър и бива ориентиран и поставен върху място в сърцето, където е проблема. Този катетър ни позволява ние да пропуснем високочастотен ток. В повечето случаи това използваме. Може да се използват и други видове енергии, но с това този високочастотен ток елиминира електричните свойства на тъканта, върху която сме поставили катетър, с което елиминираме проблема. Процедурата е безболезнена и се прави с местна упойка. Има и процедури, които изискват обща анестезия, но обикновено не е болезнена. Прави се под местна упойка. Пациентът обикновено не усеща нищо повече от едно ботване тук с упойка. Когато се пропуска този високочастотен ток, може да има някакъв дискомфорт в гърдите. Той обикновено се копира, се повлиява с обезболяващи средства, които ние правим по време на процедурата. Повечето аритмии се повлияват чудесно, споделя опита си специалиста. В аспект, че успяваме да постигнем пълно излекуване. Като за немалка част от пристъпните тахикардии и пристъпните типове сърцебиене, това е методът на лечение на избор. Т.е. това е единственият метод, който гарантира, че ще се гарантира елиминиране на аритмията въобще, без нужда от последващо лечение с антиаритмични средства. И естествено стигаме до въпроса колко струва този вид лечение. Повечето процедури се покриват от здравната каса. В някои случаи се налага допълнителен консуматив, който касата не покрива изцяло. Тази пациентка постъпи вчера при нас, днес беше процедурата и утре тя ще си тръгне вкъщи. Кой се грижи за пациентът веднага след интервенцията, кой проследява неговото състояние, са въпросите, отговор на които получаваме веднага. Контролните прегледи са в началото, след процедурата, непосредствено след процедурата са наша грижа и пациентите се връщат при нас. Впоследствие тя може да бъде наблюдавана съвсем спокойно от нейния кардиолог. Опитахме се да разберем в какво се крие предимството на електрофизиологичните методи пред останалите възможности, с които медицината разполага. Електрофизиологичните методи имат предимството. Предимството им основно е това, че те позволяват при успех на процедурата, позволяват дефинитивно излекуване. И това е огромно предимство, защото елиминират нуждата от медикаментозно лечение. Това прави тези процедури изключително предпочитани. Имайте предвид, че голяма част от хората, които идват тук за тези процедури, са млади хора с здрави сърца, при които аритмията или тахикардията не прави нищо повече, освен да смущава тяхното качество на живот, да го смущава сериозно, да го нарушава сериозно. В резултат на което нашата процедура, извършването й води до едно наистина значимо подобрение в качеството на живота. Те стават здрави хора. Какво обаче провокира аритмиите и има ли неща, с които можем да се съобразим, за да избегнем физическия дискомфорт? Много причини могат да бъдат. Да речем, в един от немалкото случаи, да речем, консумацията на стимулиращи напитки, например кафе, може да доведе до някаква изява на някаква аритмия. Други състояния, като например заболяване на щитовидната жлеза, също биха могли. Някои сърдечни заболявания също биха могли да обусловят развитието на аритмии. В последствие, както например при тази пациентка, която има някакво подлежащо сърдечно заболяване, известно на нас. Така че в немалко случаи не разбираме каква е причината, но знаем как да лекуваме тази аритмия. Много често млади хора са пациенти на доктор Трайков, споделя той. Веднага след катетерната аблация те могат да спортуват и да водят нормален активен живот. След тази процедура, ако се касае за млад човек с структурно здраво сърце и ние успеем да се справим с аритмията, тези хора са напълно здрави и напълно способни да правят всичко, което пожелаят. Голяма част от някои аритмии са вродени, казва специалистът. Тоест, електрическият проблем, така да го наречем, той е там по рождение. Изявява се в някакъв етап от живота. Но тези хора, така иначе, това, което е много важно, е да бъдат разпознати и насочени, защото ние имаме сериозен арсенал от средства, с които може да повлияем аритмиите. Тоест, ако един пациент има съмнение, че има някаква аритмия, някакъв проблем с ритъма на сърцето, е хубаво да посети кардиолог, който, респективно, би било добре да бъде, ако има показания, този пациент да бъде насочен за консултация към електрофизиолог специализиран център.
Не е тайна, че някои лекари първо опитват да лекуват аритмиите с медикамент. Поне моят принцип е да не даваме медикаменти, които са потенциално рискови от страна на странични ефекти. Т.е. да не даваме медикаменти, които биха довели до изява на някакъв страничен ефект. Ние знаем кои са тези медикаменти и ако ние можем да се справим с аблация и по-безвредните средства не помагат, тогава предпочитаме пациента да бъде насочен за аблация, а не да бъде лекуван с медикаменти при някои аритмии. При другите аритмии методът е толкова успешен, че е безсмислено да опитваме с лекарства. Може да се опита за някакъв много кратък период, но полза-риск отношението от едно медикаментозно лечение далеч не е благоприятен в сравнение с това, което ние можем да получим от аблацията, защото тя има много нисък риск от усложнение при повечето аритмии, а успеха дългосрочния достига 90% и нагоре. Така че ние имаме сериозно предимство на метода пред медикаментозното лечение при повечето пристъпни тахикардии. За аритмията няма възраст, споделя доктор Трайков. Имаме и 18 годишни и по-възрастни, имаме и много възрастни хора. Зависи. Няма възрастова граница, няма възрастов диапазон. Някои аритмии, като предсърдното мъждение, например, което е нечестата аритмия, те се изявяват в по-късна възраст. Това е факт и нещата започват малко по-късно в живота. Но при други пристъпни тахикардии могат и от детска възраст да се развият нещата. Най-интересният случай на специалистът е пациент с камерна тахикардия, продължава разказа си доктор Трайков. Камерната тахикардия е патологичен ритъм от камерите. Този човек беше структурно здраво сърце и имаше една рядка форма на камерна тахикардия, която ние успешно излекувахме, нещо, което не се вижда всеки ден. За изборът си да се насочи към електрофизиологията, доктор Трайков разказва. При мен така се стекоха нещата, че с доста рано след като завърших имах възможността да започна да се обучавам, за което съм благодарен на моите учители. Много благодарен. Те знаят кои са. От 15 години се занимавам с това нещо. Уморителна работа е. Инвазивната електрофизиология е действително натоварваща работа. Още повече, че ние в нашия център се занимаваме не само с бързия ритъм, но и с бавния ритъм. Т.е. ние имплантираме стимулатори, пейсмейкери, които да ни помогнат на хората да се справят с бавния си ритъм. Това е също част от нашата работа. Т.е. нашата работа е доста разнообразна и доста динамична, бих казал. Динамиката в работата само стимулира доктор Трайков, а след нашата среща той продължава работата си със следващият пациент. Следващата събота от 9 сутринта ще бъдем отново заедно. В студиото на Пулс ще гостува доктор от Испания. Повторението на днешното предаване може да гледате тази вечер в 22:30. Хубав и спокоен ден!